Здравейте, днес Фонарин ви представя LG Optimus Chic, един от двата телефона, с които LG стартираха Optimus линията си, която съдържа както Android телефони, така и устройства с Windows Phone 7. За да оправдае наименуванието си Chic, телефонът е изработен изцяло от тази гладка, блестяща пластмаса, с единствения акцент тази хромирана рамка около устройството. Телефонът разполага с 5 мегапикселова камера без светкавица, стандартен аудио джак, бутона за заключване на екрана, изключване на телефона и за усилване на намаляване на звука, както и micro USB порт. Това са всички елементи около LG Optimus Chic. Телефонът не разполага с особено голям екран, като се има предвид размерите му. 3,2 инчов капацитивен екран с 320 на 480 пиксел резолюция. С прилична ъглена видимост. Видимостта под ярка слънчева светлина навън също е сравнително добра, ако екрана е на пълна яркост. Но основният проблем, хардуерно, който имаме с телефона, са тези 4 капацитивни бутона под самия екран, които са доста трудни за натискане, особено бутона за връщане обратно в менютата, който се използва доста често. Трябва силно да се притиска, ако искаме нещо да се случи. И общо това е основното ни оплакване от към хардуера на LG Optimus Chic. Що се отнася до софтуера, операционната система на LG Optimus Chic е Android 2.2 Froyo. Като LG не са направили особено големи изменения в стандартния интерфейс на Android 2.2, нека да го разгледаме. Интерфейсът на LG Optimus Chic не се различава кой знае колко от стандартният на Froyo. Основната разлика е, че имаме този док в дъното на екраните, който е с 5 шортката към най-използваните ви приложения, вместо с 3, както е обичайно при Android 2.2. Имаме начални екрани, на които може да разположим виджети, но самият тачскрин не е особено добър при регистриране на натиск. Изисква известно разработване. Ако го докоснете леко, нищо не се случва. Натиснете малко по-силно също така. Трябва с точно определена сила да се натисне, за да се регистрира каквото и да било, което от време на време е доста изнервещо. В стандартното меню скролирането от време на време лагва и е накъсано, особено ако имате много приложения свалени. Иначе имаме обичайния набор от Google услуги, като основните приложения, които LG са добавили, са за социалните мрежи Facebook, MySpace и Twitter, както и Think Free Office, който ви позволява да редактирате документи, а и служи като файл браузър. Социалната интеграция в контактите ви не е на нивото, на който е в HTC Sense или Samsung TouchWiz 3.0, иначе скролирането е гладко, има Smart Dial и интегрира вашите Facebook, Twitter, MySpace и Gmail контакти. Но ако искате да разгледате какво се случва, да речем, с вашия контакт в Facebook акаунта му, ще трябва да стартирате Facebook приложението, вместо всичко да се вижда на място от приложението за контакти. Скролирането в браузъра на LG Optimus Chic е сравнително гладко, но само когато страницата е напълно заредена и когато прилагате точно определен натиск върху екрана. Не много силно, не много леко, което особено ако бързате, може да бъде доста изнервящо, както вече отбелязахме. Има известно насъчане също така. При мултитача е същото положение. Трябва с точно определен натиск. И има известно лагване. Браузъра не поддържа Adobe Flash 10.1, поддържа Flash Lite, което, например, ви позволява да гледате имбеднати YouTube. Видят в YouTube клиента вместо в браузъра, което, разбира се, е по-добре от нищо, но не може да се сравнява с това, което сме свикнали да виждаме при други Android 2.2 телефони. Иначе интерфейсът на самия браузър е стандартен, както и опциите му. Общо взето, чувствителността на екрана и фактът, че няма пълна поддръжка на Adobe Flash, са основните му недостатъци. Останалите неща са стандартни за Android 2.2, клавиатурата и в пейзажно ориентирана е сравнително лесна за печатане.
Но и тук не особено добрият тач скрин, си казва думата. Музикалният плеер също е стандартен, като единствената разлика може би е Party Shuffle, който избира песните на случайен принцип. Интерфейсът на камерата е стандартният за LG телефоните напоследък. Добре оптимизиран за докосване с пръсти. Има макро режим, както и проследяване на лица. Различни режими на снимане. Както и цветови ефекти, които могат да бъдат приложени към снимките и видеото. Самите снимки от 5 мегапикселовата камера са доста добри, особено ако има достатъчно светлина. Не толкова добри вътре при слаба светлина, поради липсата на светкавица, разбира се, но иначе с много добро представяне на цветовете, добър фокус и детайл. Видеото също е сравнително гладко, въпреки че е в VGA резолюция. В заключение можем да кажем, че ако харесвате гладка черна пластмаса с хромирани акценти, LG Optimus Chic ще ви се понрави. Въпреки че този тип дизайн се среща доста често при много телефони и не бихме го нарекли някакво модно откритие, което да се заслужава да наречете телефон шик. И въпреки това телефонът е с приятен грабващ окото дизайн. 5 мегапикселата камера прави хубави снимки при достатъчно светлина. Бихме отнели точки за това, че е сравнително тежък за телефон изцяло изработен от пластмаса и особено за факта, че 4 капацитивни бутона трудно регистрират докосване. И особено за връщане обратно в менютата, трябва значителен натиск да се приложи. Искрено се надяваме, че това се случва само при нашия екземпляр. Като телефон LG Optimus Chic функционира доста добре. Чувахме силно и ясно събеседниците си през слушалката и те ни чуваха чисто и без забележки от другата страна. Батерията е доста голяма, 1500 мАч, което ви позволява около 2 дена използване с средна интензивност, което е много добър показател за Android телефон. Като алтернатива бихме препоръчали HTC Gratia, който е с по-стара версия на Android 2.1, но с много подобни показатели. И като имаме предвид, че LG Optimus Chic не поддържа Adobe Flash в браузера си, което е основното предимство, може би, на Android 2.2 в роя при ежедневна употреба, можем да заключим, че двата телефона са взаимозаменяеми и изборът ще се базира на дизайн и цена. Това беше видеоревю на LG Optimus Chic от Phone Arena.